Много интересна среща следва. Едно 17-годишно момиче от сега се подготвя да замине на космическа мисия до Марс. Тя е насрочена за 2033 година. Дали има някаква форма на живот на червената планета? Възможно ли е човешки крак да стъпи там в близко време и дори да се засели човешкия вид? За първи път пред българска медия говори Алиса Карсън. Репортажа е на Глория Николова. Гледайте. Казвам се Алиса Карсън. На 17 години съм. Бях на 3 години, когато за първи път поисках да отида на Марс. Гледах анимация, в която домашни любимци отиват на въображаемо пътешествие. Един от епизодите беше за мисия до Марс. И тогава казах на баща ми. И ние трябва да отидем там. Повярвахте ли тогава? Не. Приех го като нещо детинско, от рода на това да иска да бъде астронавт, а в следващата седмица да бъде принцеса. Но това не се случва. Само на 17 Алиса е първият човек, който е посетил всичките три космически лагера на НАСА. През 2013 година Алиса става и първият човек, посетил всички 14 посетителски центъра на космическата агенция. Тя говори 4 езика – английски, китайски, френски и испански. Преминала е космическа академия, редица космически лагери и академии за роботика. Алиса следва детската си мечта – да бъде част от екипажа на НАСА, който планира да направи първата човешка стъпка на Марс през 2033 година. Тогава тя ще бъде на 32. В момента съм в космически лагер, изучавам микрогравитация и начинът, по който лишението от кислород въздейства върху тялото. Имам гравитационни тренировки и много други. Защо смяташ, че е толкова важно за обществото да стигнем до Марс? Мисля, че е много важно за всички нас да стигнем до Марс. Ще покажем на хората, че можем да получим много нова информация за планетата. Ще правим и проучвания там. Колко човека ще участват в тази мисия? Към момента се планира да бъдат между 6-7 астронавти, които ще отидат до Марс. Каква ще бъде твоята роля в мисията? Аз участвам в биология. Тя обединява науки като астрономия, химия, биология, космонавтика и геология. Искам да бъда един от учените, които ще обследват Марс и ще проследят къде има вода, както и дали там има бактериален живот. Мислиш ли, че ще бъде технически възможно през 2033 човек да стъпи на Марс? Да, аз напълно вярвам в това. Колко време ще отнеме пътуването до Марс? Ще бъде малко повече от 2 години. Как си представяш живота там? Мисля, че ще бъде доста различен. Най-малкото всяка стъпка, която правиш, или пък когато просто си отваряш вратата да излезеш навън, ще трябва да си за скафандър. Трябва да мисля за всичко, дори за дишането. Ще бъде доста различно. Мислила ли си някога да се откажеш? Не, просто като всяко друго дете съм се замислила за други професии. Като, например, да бъда учител или пък доктор, но да бъда астронавт винаги остава крайният ми избор. Мисля, че моята мисия е именно да покаже на хората, че това е възможно. И смятам, че хората трябва да правят стъпки към това да пътуват в космоса и да продължат с космическите изследвания. Не мислиш ли за семейство, за деца, за съпруг? В момента съм на мнение, че трябва да мисля за семейство и деца едва когато се върна от Марс. Защото ако имам деца и не знам какво се случва с тях, докато съм в космоса, ще се притеснявам. Ще се фокусирам върху това и ще искам да съм си вкъщи. А мисия като тази до Марс иска пълно отдаване. Представяш ли си живота след тази мисия? Да, ясно е, че след тази мисия до Марс няма да мога да отида в космоса никога вече, заради продължителното влияние на космоса върху тялото. Но след мисията искам да говоря с деца, да ги вдъхновявам да вярват в себе си. Какво е чувството да отглеждаш дете, което иска да отиде на друга планета?
Това е монета с две страни. От една страна искам да следва мечтите си и да бъде успешна. Но от друга страна е ужасно да помагаш на детето си да напусне планетата и да знаеш, че може да не го видиш повече. Мислиш ли за деня, в който ще замине и за това, че може да не се върне? Мисля за това, че може да не се върне през цялото време. Но мисля и за това колко е важно да се запази човешката раса и да се правят открития. И това определено е нещо много по-голямо. Никога не трябва да обезсърчаваш детето си. Без значение колко големи са мечтите му. Нейната мечта може да изглежда откачена, но аз я подкрепям. Ако имаше избор да отидеш, но никога вече да не се върнеш, тогава какво щеше да си избереш? Отново бих отишла, защото мисията ще допринесе за научните изследвания на Марс. Пожелавам ти успех и късмет. Всички чакаме с нетърпение 2033. Благодаря ти.